Столично съперничество между два отбора, които се намират на различен етап в класирането. ЦСКА 1948 в битка за медалите, може би дори фаворит за третото място. Септември София доста по-ниско в подреждането. Но какво се случва интересно в двата отбора преди директния матч през уикенда? В едва третия си сезон в елита на България, ЦСКА 1948 продължава да лети високо. Окупирайки третата позиция след 25 изиграни матча, момчетата на Тодор Янчев продължават по план след нова правилна стъпка и победа над Ботев Пловдив. След двата гола аванс, наглед рутинния успех за червените можеше да бъде изпуснат в последните секунди на матча. Можехме да си решим матча далеч по-рано, имахме нужните ситуации и положения, но... Това е в една ситуация, подходих малко, така си спестихме 2-3 метра да се върнем някои хора в средата на терена и позволихме доста лек гол в последните минути и така едно напрежение вкарахме, което беше напълно излишно и един голям отбор, какъвто имаме претенции, че нали, тръгваме да бъдем, да не трябва да позволява такива дребни неща. Ценният успех започна с най-бързият гол за сезона, когато още в 16-та секунда изненадващ герой пое диригентската палка в атаката на тима. При липсата на Алекс Колев и Евгений Сердюк на сцената излезе Светослав Диков. Взет с първоначална идея да води дублът на ЦСКА 48 във втора лига, Диков усети шанса и не се поколеба да го сграбчи. Качеството на играчите, които разполагам и тяхното желание да се докажат като получат титулярно място... Радостно е, че днеска Светлио Диков не само, че вкара първия гол, но беше и в много хубави атаки, които даже и накрая в последните минути, където даде на Чочев идеална топка. Просто това е централният нападател, който така ни липса. На 30 години 196-сантиметровия таран най-накрая вкара своя дебютен гол в F5 лига. Това обаче не бе всичко. Носи екипите на 6 различни български клуба, както и на втори-дивизионни тимове в Полша и Словения, попадението на Диков беше първо за него в елитно първенство. Сегашната кампания със сигурност е особена за снажният футболист, който досега бе задължен да балансира между първите две нива в България. Започнал кампанията със Спортист Своге. Отбелязвайки 9 гола в първите си 12 мача, нападателят помогна и с още 3 гола за дубъла на ЦСКА 48. Диков вече има 13 гола през този сезон и прави една от най-резултатните си кампании. В такива матчове винаги трябва накрая се налага понякога да страдаш, но важното е, че взехме 3 точки. Добре се чувствах. Не мисля, че разликата е чак толкова голяма между втора лига и първа лига. Ми играем абсолютно всеки матч за победа и се надяваме накрая да се класираме за евротурнирите. Достигането до тази цел минава през взимането на задължителните матчове. С такъв етикет е и предстоящият двубой със Септември. Воденият от Светослав Петров отбор започна годината успешно, взимайки 7 точки от първите си 5 мача, а добрата игра на младите футболисти беше основният позитив. Последните два кръга обаче септемврийци не успяха да се противопоставят на своите съперници и допуснаха загуби от Черноморе и Локомотив Пловдив. Причината основната е в мен. Явно, че това, което имахме като план, не се получи. И нормално аз нося най-голямата отговорност, така че основната причина е в мен. Не кажем, че сме отбор в процес на изграждане. Нормално, докато се напаснат всички елементи. Лошото е, че мачовете си отминават, но надявам се, че следващия матч ще успеем да покажем друго лице. Въпреки огромната дистанция в подреждането, първият сблъсък между двата клуба завърши драматично. С гол. Последните минути за червените. Сега и за двата тима трите точки могат да са безценни. На едните те ще помогнат за бленуваното евроучастие, а на другите ще запазят мечтата жива за елитен футбол и през следващия сезон. Все пак Септември София има аванс в точките спрямо преките конкуренти в битката за оцеляване, а пък и Тимън Светослав Петров направи някои страхотни двубой. Дори последния матч в Пловдив, който беше загубен от местен Локомотив, беше при един добър футбол от столичани и футбол, който можеше да ги доведе до равенството, въпреки че изоставаха с два гола, но в крайна сметка загубиха. Ще погледнем към новините в двата лагера, за да видим, че тази загуба всъщност е втора поредна за Септември София, след като предишното поражение беше на Тича срещу Черноморе. Само две чисти мрежи като домакин. Разбира се, тук кавичките идват от факта, че Септември София играе на националния стадион Васил Левски, а това е стадион, на който ЦСКА 1948 е домакинствал в миналото цели сезони.
а този сезон конкретно матч с Хебър. Без победа срещу отборите от топ 9. Това не е добра новина и трябва да бъде неутрализирана като такава идния уикенд от тима на Светослав Петров, който каза, че неговият тим е в процес на изграждане. Какво се случва при гостите в двубоя, в това столично дерби, които се намират в добро състояние в момента? Александър Колев се завръща в групата. Това каза той, или поне се надяваше, каза, че се надява преди сблъска на неговия тим, който се изигра срещу Ботев Пловдив, буквално в понеделник. Джонатан Аут до края на сезона с травма в коляното. Ран Бидунга е под въпрос, така че проблеми за Тодор Янчев в защита. Светослав Диков стана баща за втори път. Честити му го и се надяваме и двете му деца, както и цялото на семейство, да бъдат здрави и много щастливи. А Тодор Янчев каза, че е хубаво, че със Светло се познаваме, но не визираше Светослав Диков, а визираше своя съперник Светослав Петров, двамата са бивши съотборници в ЦСКА. Толкова около този матч, обаче, да видим кой е следващия в програмата.